Само любов. Има още ябълки. Тебе един урок и си ставаш цял един урок. Нали? Той като иска да му дадеш още, почва си криви главата. Как си играят? Да. Това ще го видя. Аз още сега да я харесам всъщност. Си иска биш телефона. Нали? Тя ако не знае кой. Тя директно